Здравейте! На моя ментор казвам се Валери Коничева, на 22 години, последна година бакалавър в финанси и счетоводство с преподаване на английски язик в УНСС. Инициативен и състезателен човек съм. Била съм студент на годината в националния конкурс в категория стопански науки. Печелила съм и други конкурси. Участвала съм към момента 2 пъти в Mentor the Young и сега ми предстои трети път. Последния път работих с ментор, който беше в сферата на производството на протеинови барчета. Менторството продължи и след програмата, като и до ден днешен продължава да отговаря и да помага на моите възникващи въпроси в хода на бизнеса. Преди няколко години стартирахме с моя партньор бизнес в сферата на производството на пчелен мед, както и преработка и пакетаж в завършения ни цех. Миналата година извадих дори сертификат за износ в Америка и активно си създавах база данни, като успях няколко контакта даже да направя от студени в топли и дори да провалим сделка, в която всичко беше оговорено, защото от срещната страна не искаше да си подели отговорността с нас и да издаде акредитив. Но продължихме да работим и съответно сега ни очакват други сделки, така че няма проблем. Бизнесът с хранителни продукти винаги ми е бил интересен. Имам доста идеи в тази сфера, дори за нов вид продукти, но това, което ми остава като въпросителен е как науката и бизнеса работят заедно и всички са доволни. В хода на проучване на възможностите за създаване на нов продукт, срещнах хора и институти, които ме питаха, като им казвам моята определена идея, ама ние ли ще произвеждаме продукта за вас, как ще работим? И като един млад и неопитен човек нямам отговор на този въпрос, но бих искала да науча за начин, по който мога да работя заедно с науката и всички да са доволни и щастливи. В зависимост от вашите желания, опит, контакти и интереси, смятам, че можем да намерим различни възможности за работа и развитие в следващите месеци и можем да изберем посока, в която да работим. Дали да развиваме настоящия традиционен бизнес, който имаме чрез разрастване и нови клиенти, или да се създаде нов бизнес с нов продукт и в следващите месеци да се концентрираме върху това. Мисля, че и двете направления биха били съвсем пълноценни за мен и вълнуващи. Благодаря ви много, че се включвате в инициативата и с вълнение очаквам да се запознаем на откриващото събитие и да работим заедно в следващите месеци и да постигнем много добри резултати. Благодаря ви!